Здравейте! По телевизията. Герите така супер. И аз съм за момиче. И аз съм за момиче. Напротив, ще бъде момче. Скоро ще чакай спри. Ние сме приятели! Добро утро! Днес е февруари 2024 година, събота. Мисля, че времето ще е много хубаво. Идеален ден, в който ще празнуваме партито, което сме решили, че ще бъде днес. Организирано, подготвено, направено. Само трябва да отидем в Каменец, за да си го празнуваме заедно. Топ! Днеска ще разберем нашето бебче, дали ще е момче, дали ще е момиче. Беби, ти какво предполагаш? Ами аз исках много момиченце, да си го обличам с розови дрежки, да си се обличаме еднакво. И да, всяка майка може би винаги искала да има момиченце. А пък аз исках Обаче- много момченце, защото да изглежда така красив като баща си. Много красив. С една хубава Ау. брада, тъмна коса. Обаче, също така може и да е момиченце, защото моята сестра има две момчета, които са големи диванета, да знаете. Да, ще ги видите днес от 2 часа. И мисля, че ще станат много момченца. Да, и Мисля, че също трябва да има едно така, малко момиченце да, между тях. също така искам ние също 50 на 50 съм, даже искам и момиченце. Аз пък до някъде искам и момченце, защото колкото и да съм искала да е момиченце, мисля, че пък ще е много хубаво да си имаме едно момченце. За първо детенце, момченце. А то е хубаво да беше и близнаци на първо. Момченце, Сега вече момиченце. не са близнаци, едно е само вътре. Не са две. Добре, така, още е рано сутринта, първа ставаме, отиваме да пием кафенце. Лежункаме се още ги. Да, и започваме да се приготвяме да се оправим, защото в 2 часа трябва да сме горе в ресторанта, да видим украсата, да си посрещнем гостите, даже 2 часа е късно вече, може би по-рано. Аз трябва да ида на фризьор, трябва да ида на гримьор. Жоро вече е готов, той просто трябва да се облече Аз съм винаги дрехите. готов. Да, но по-нататък ще има много клипчета, всеки ще казва по нещо, всеки ще предполага пола, ще видите какво ще правим. Но се надявам украсата да ми хареса. Много искам да ми хареса украсата, да е Ще е много хубаво. голяма, да е много Ще е хубава, хубаво. много розова, много синя. Ще е хубаво. Ще си направим много снимки, много клипчета и сме с много приятели. И Това е мисля, че най-важно. И мисля, че ще е Това много, е много, най-важно. много, много хубаво. Искам да ви пожелая на всичките да сте живи и здрави до 2 часа. Чао! Чао! Значи тук сме 99% само момчета. Само момчета. Само момчета, гледай. Само отбор момчета. Ето, биберон. И трябва да има един различен да е за момиче. Браво, браво. И аз съм малко 50 на 50 съм. Бойчо? Отбор момчета. Отбор момчета. Господин Колев. Отбор момчета. Давай. Гледай. Уй, малката принцеска пише. Удата, виж камерата. Няма да плачеме. Тати? Само момчета, браво. Само момчета. Мариновски. Само момчета. Само сино. Само момчета. Само момчета. Приятелю,
Приятелю. Отбор момчета. Отбор момчета. И аз си мисля, че едната ръка, че мъжка е така казва. Браво. Ей, готини лели! А вие какво мислите, че ще бъде нашето бебче? Напротив, ще бъде момче. Ние сме от отбора за момче. Нали така? А, така. Герите така супер. 50/90 само момичета. Значи ще е момче, би трябвало да е момче. Не се знае. Довиждане до след малко.